Здравейте, мили мои! В правото има един постулат, който гласи, че незнанието на законите не ни оневинява при нарушаването им. За съжаление, това се отнася и не само в правото, но и по отношение на природните закони и вселенските закони. Вселенските закони са няколко. Закона за енергията, че всичко е енергия на този свят, закона за равновесието или закона на баланса, закона за кармата, закона за причинно-следствената връзка и така нататък. Днес ние ще разгледаме закона за причинно-следствената връзка. Това много добре се илюстрира в нашия фолклор от поговорките "каквото повикало, такова се обадило" или "каквото посееш, това ще пожънеш". Но в основата си е едно: не прави на хората това, което не искаш те да направят на тебе. Трябва да спазваме законите, да ги изучаваме, за да получим от Вселената здраве, благоденствие и любов. До скоро!